Здравейте, YouTube, аз съм Darkfire. Днес ще играя с Зомбост И и Мисъра, обаче сега Мисъра го няма. магическо изчезване. Зомбост пък яде. И сега на креатив. Почнахме малко, но след това. Сега на креатив да не го атакват чудовища. Да, че иначе умирам, че толкова работа. Да. И вече открихме идеалното място. Там ще е моето. Там е на Зомбо. А пък на Мистър не знаем. Не знам, той може да живее далеч от нас или не знам, той ще си избере нещо. Аз почвам. Дърво. Между другото, ако пъти звуци на вилица, това е Зомбо. Защото яде. Не знам, но както да е. Ако се чуете какво ям, дайте, донетнете ми пари и ще кажа всичко. Дайте лайк и ще го накарам да каже. И така става. Като събереш 30 лайка, ще кажа какво ям. Да. Взел съм. И 1000 гледания. Сме скромни. Сега. Няма как да гледат без друго. Или поне 10 сабскрайба да взема или 50 лайка да ми дадете. Иначе Зомбо няма да каже. Тайна! Иначе за сега, добре, сега 4 сабскрайба, ако дадете още 4, може да каже. 15 дърво още. Още бяло. Между другото, предната седмица ходих на лагер. Там награждаваха с морски имена. Моето име беше Морски вълшебник. Дами и господа, Морски вълшебник. Кой ще да е смешното? Морски вълшебник! А другите имена бяха? Другия май беше Конморан или Косморан, не се сещам. И нещо Левна. Не знам защо. Кикна му ме. Лес. Те някакъв път ма кикват мене. Сега. Това дърво да го махнем. Хора се изкривам и ще видите защо. Това. Още бяло дърво. Дайте ми бяло дърво. Свят, дай ми бяло дърво. И здравейте хора! Зомбо е тук и не знам какво правя. Дами и господа, Зомбост, той знае, че се върна от хранене. Дами и господа. Добре, че паднах във вода. Така, нека
Продължим къщите. Между другото, неговата къща мисля да е там. А моята мисля да е тук. Не се знае точно, ще видим какво ще стане. Коня става. Ти какво правиш са? Какво да правя? Строя къща. Аз продавам тикви. Докато пътувах намерих тикви за това. Ами господа, той е открил тикви. И ги продава. Кой те иска тикви? Едва пребат Криско и купува. Добре, филна този джом. Не знам защо. Вижда ти, вече имам бренч. Тоест... Да, господа, той ще направи бренч майнинг. Не, крафтинг трябваше да кажа, ама. И за какво трябваше да си крафна лопата? Да си направиш Защото съм малък, може би. Но поне в старта Така, ми... листата, защото сме готини. Между другото, вече, които са subscribe-вали за мене, ще ги наричам даркчета. Ей, даркчета! Ай, motherfucker, Така че тези, даркчета! които са се абонатирали за мене, добре дошли в Дарктина. А тя дет хейтят, ще ги наричаш хейтърчетата на даркчета. Хейтърс го на хейт. Ябълка. Браво, дай ябълката или ще те причукам. Махай са, ей. Ей, остай пипито включено, нали? Да. О, стига бе. Пак ме стариш ма турмози. Абе, бягай, бе. Няма го съм добавил. После махни пипито се. Че ще събим здравата. Той ме тормози! Буквално. Той ме тормози, хора. Помогнете ми, като лайкнете този клип и спрете тормоза от мистера. Така ще помогнете на мен и на хора като мен. Добре, искаш да го направим ден? Да. Малко е чит, но ние до сега търсихме хоум. Не. Ако някой пита на нормалка, мисля, че бяхме. Да, на нормал сме. Което значи, че ще ни чакалят като идиоти. Не, на хард ще начакалят. На хард пак е оле маля, господи мили. О, Господ да напази. А трябва да сложат ниво Impossible. О, само протата ще играят там. Не, че аз не съм про. То такова е хардкор мода. Да. Жалко, че някои хора като теб и мистера не искат да играем хардкор. Сега. Някои хора не искат, някои хора не искат. Те си от хората, които искат. Ние с мистера сме от хората, които не искаме. И защо сте такива хора? Защото можем. Аз знаеш ли защо не мога? Защо не можеш? Защото Защото съм голям твърде гей? гаден за теб. Какво? Защото съм твърде голям за теб. Не, имах пред... Аз си мислех, защото си голям човек и голям... Приятел. Може би. Но за съжаление вече свърши времето. Какво време свършва? Имам по 10 минути вече. По Така 10 че- минути клип ли правиш? Довиждане! Чао, дарчета! Чао, YouTube! Хора от YouTube! Чао! Бъби.